It's an immense honor to be with you. За мен е огромна чест да бъда тук сред вас. In the time when you celebrate your heroes who fought for freedom against ethnic cleansing. Точно във време, когато вие почитате всички ваши борци, които сте се борили за свобода, точно във време на етническо прочистване. Your names were taken. Your identity was taken. Имената ви бяха отнети, идентичността ви бе отнета. Your culture was not respected. Културата ви не беше уважавана. And what did Ahmed Dogan and DPC and all the people of peace offer? We offered working together ethnic peace. Но какво предложи Ахмед, доктор Ахмед Доган, и какво предложи предложи ДПС? Те предложиха да работим заедно за етнически мир. We can learn from Dr. Ahmed Dogan in Western Europe. Ние в Западна Европа можем само да се поучим от доктор Ахмед Доган. We have so many racist parties today and we should fight them with indeed freedom and democracy. Ние имаме толкова много расистски партии в момента в Европа и трябва да се борим срещу тях точно с демокрация и свобода. For me, your party is so important because it improves Europe. За мен вашата партия е изключително важна, защото тя помага на Европа. Because we have many Bulgarians in Western Europe who are an asset, smart people working very hard. Ние в Западна Европа имаме изключително много млади българи, които за нас са истинска придобивка. Те работят много усърдно. So for us it's positive. За нас това е нещо наистина позитивно. But I hope that also young Bulgarian people can have a future here, a future where they can bring up their children, where there is peace and prosperity. Но силно се надявам, че младите хора също ще имат светло бъдеще и тук в България, където ще могат да отглеждат техните семейства. There are political parties who say we are listened to. И има политически партии тук в България, които казват, че тях ги слушат. But there is only one party to which we listen. Но всъщност има една единствена партия, която ние слушаме. That's DPC. И това е ДПС. Because in the European Parliament we have hard working members of parliament by PDC. Защото ние в Европейския парламент имаме изключително здраво работещи депутати и те са депутатите от Движението за права и свободи. So vote for Ilhan and his team. Така че гласувайте за Илхан и неговият екип. And also Mustafa Karadai, he is listened to by 7 prime ministers of the liberal family, 5 commissioners and members of the European group. So he is listened to. И нека ви кажа, че и господин Карадая също е слушан. Той е слушан от 7 министър-председатели на европейските държави, 5 комисари. So if I could vote for PDC, I would do so. So PDC is the answer. Thank you very much. И аз ако можех да гласувам, и аз щях да гласувам за ДПС, защото ДПС е отговорът. Thank you. Благодаря ви.